причиняло участие. Значи чакате още 5-6 дни. Не, ситуацията ще ви накажем. Но едната така... служебна загуба е, който някой да го спаси в съд. Вие си имате право на една служебна загуба. Да. И да очакваме нещо да остане 5-6 дни. В този период, ако можем да възстановим нещата. След това, ако не стане вече, ще мислите колко да правим. Да. Но клубът така или иначе трябва да остане да съществува заради не само историята си, ами и детско-юношеската школа и ще търсим варианти за... Да, само раздръжката няма представител. Абе, ясно, е несериозно, представител. Защото ти си бил част от този отбор тук на стадиона. Може ли да играе в В-група? Искам да. Че може да стане. До последно ще се надявам. Имаш един работен ден утре, още 5 друга ценица. Да. 6. До последно се надявам. Може ли да играе в по-долна дивизия? В В-група, това окръжна. В-група с обединение. Да. Да. Другото е окръжна група. Окръжна много несериозно звучи някак си. Не ми са мисли изобщо. Кого сега чакаме? Еми, днеска документално трябва да ги... Представи, че пак стане нещо. Не с... Намерите средства. Как ще ги връщате с хора, като чия по други отбори? Или пак Наско ще трябва да прави чудо? Ще му търсим решението на въпроса, нали? Дано да стане, ще търсим. Може би няма да можем да направим такъв комплектован отбор, но поне да имаме някакъв отбор, нали? Тренерското който... ръководство разтръгнало ли да говорите ли още? Което? Тренерското ръководство. Спортни и технически. Те последни.